В вчерашния ден се събрахме колеги от пазара, за да направим едно общо събрание. На това общо събрание излязохме с няколко общи искания, които са насочени основно към Общински съвет и екипа на кмета, които са отговорни за изграждането на кооперативния пазар, за преместването. И като цяло някои от нещата, които са важни за нас е при самото изграждане, проектиране, изместване ни да може да участваме активно, тъй като сме засегната страна. И за нас е важно новия пазар и мястото, което изберат за преместване на сега съществуващия, да бъде функционално и привлекателно за клиентите. Значи ние от няколко месеца чуваме слухове, обсъждат се схеми и реално ние като търговци и производители тук сме в неведение за всички тия решения. В момента, в който се вземе решение в Общинския съвет, то вие ще разберете. Общински съвет е следващия вторник, има заседание следващия вторник и тогава ще стане ясно дали е взето решение и на практика в момента, в който влезе в сила решението, а то влиза в сила 14 дни след сесията, ние сме готови да започнем с преместването и след това с разчистването. Колкото по-бързо започнем, толкова по-бързо ще свършим. Иначе ще отлагаме. Аз ви разбирам, искате да дойдат празниците, да минат празниците. Нали? Имам някаква представа защо искате да е от януари. Всеки иска да изкара някой лев. Като цяло. Както казах, тук виждам и хора, при които пазарувам редовно. Аз не съм от тези, които не стъпвам на пазара. Решението за преместване се взема от Общински съвет. Ние просто предлагаме различни варианти. Виждате, опитваме се да се съобразяваме с интересите на всички, доколкото можем. Няма как да пренебрегнем препоръките на държавните органи, защото после пък... Тоест, въобще няма как да го направим. Това, което се обявяваме против поставянето на работни маси на паркинга на автогарата. Този паркинг се явява едно своеобразно водосборище, което събира в най-ниската си точка всички води дъждовни. И това е изцяло неподходящо за изграждане на временен пазар. Твърдо против сме и за разделянето на пазара на две локации, което неизбежно ще доведе до естественото закриване на едната от двете площадки, заради липса на достатъчно клиенти. Пазара е място, и това е едно място и трябва да бъде разпознаваемо за хората, които са решили да уважат нашия труд и да бъдат наши клиенти. Търсим най терени, които да са близо с пазара и да, за да го преместим временно и това да допринесе от една страна да голяма част от вас да продължат да работят. Надявам се всички поне, които имат, които са на маси. И това да стане възможно най-малко безболезнено и за вас като търговци, и за нас като клиенти. Няма такова място в централната част и вие по-добре от мене знаете, в където да го направим на едно място. Просто няма такова място. Аз също пазарувам на тук и в общи линии... И на мен не ми харесва начина, по който изглежда пазара сега. И затова, когато преди 4-5 години се направи конкурс за нов облик на пазара, и аз приветствах, че трябва да се направи нещо. Друг е въпросът, че средства нямаше до тази година. Тази година има възможност да се финансира този проект и той ще започне. Сега, както и... Аз винаги давам такъв пример, като и вкъщи, като правим ремонт, винаги се налага да изтърпим известни неудобства. Няма как да стане по друг начин. За да стане по-добре, трябва да намерим сили и да изтърпим тези неудобства заедно. Защото неудобствата са както за вас като търговци, така и за всички нас, които сме клиенти на пазара. Нека тези от вас, които ще те дойдат утре, да ги съберат предварително, даже препоръчвам ви да си ги обобщите на един лист,
за да може един по един да ги, да ги коментираме. Там ще присъстват и експерти, които се занимават с, с този тип дейности, и те ще, те ще могат да отговорят или най-малкото ще могат да си отбележат и да търсят решение. Не на всичко има готов отговор, ви много добре знаете. Сега бяхме уверени от екипа на кмета, че ще има последващи разговори и се надяваме да бъдат уважени нашите искания. Тоест, можем да, да заключим, че основното ви искане да бъдете на едно място, което да се явява и най-големия проблем като че. Ами в момента това се явява като най-голям проблем заради ограничения на различни институции и изисквания. Една площадка не може да събере броя работни места, които имаме нужда. Сега в този разговор излязаха и нови предложения. Надяваме се, че и Общинския съвет ще се съобрази с тия наши виждания, за да може да продължим да съществуваме като, като пазар. Като цяло нашия пазар от цяла България е най-многоброен. Всички други градове имат пазари, може би наполовина от нашия. Ние сме община и област с най-много населени места, с най-много вероятно производители, и затова имаме нужда от такъв пазар, подходящ за нашите условия.